В епоха на бързи напредъци в финансовите технологии, използването на изкуствен интелект за управление на криптоактиви е станало от съществено значение. Empower, една от най-амбициозните екосистеми, издига инвестициите в криптовалути на следващото ниво, чрез иновативното си използване на изкуствен интелект. Защо криптоинвеститорите се нуждаят от ИИ? Пазарите на криптовалути са изключително волатилни и управлението на активи изисква постоянно внимание. Тук идва Empower, който използва изкуствен интелект за анализ на сложни данни, от пазарни тенденции до активности в социалните медии и поведението на основните участници на пазара. Благодарение на това, инвеститорите могат да разчитат на точни прогнози и навременни препоръки, значително намалявайки рисковете, свързани с емоционалното вземане на решения. ИИ следи големите транзакции, проследява поведението на китовете и анализира мрежите на блогърите, за да разработи стратегии, които оптимизират пазарните действия. В резултат на това, инвеститорите не само автоматизират търговията си, но и избягват типичните грешки на начинаещите – удобство и сигурност. Empower предоставя на потребителите всичко необходимо за управление на техните активи, от автоматизирана търговия до прозрачен процес на тегляне. Инвеститорите могат да разчитат на бързи и гъвкави решения, което е особено важно за тези, които търсят стабилен доход на криптовалутните пазари. В момента се разработват нови инструменти като MuWallet, обещаващ неконсултативен портфейл, и mChange, напреднала търговска платформа. Гледайки към бъдещето, Empower е повече от просто инвестиционна платформа. Това е цялостна екосистема, включваща образователни програми чрез Macademy, които помагат на потребителите да разберат по-добре сложността на индустрията на криптовалутите. И иновацията и прозрачността позиционират Empower като водещ играч на пазара, предлагащ както на професионалисти, така и на начинаещи ново ниво на сигурност и удобство в инвестициите в криптовалути. Така, с решенията задвижвани от изкуствен интелект, Empower не просто наблюдава пазара, а оформя бъдещето на инвестициите в криптовалути, предоставяйки на потребителите повишено доверие в утрешния ден.